Здравейте на всички! Добре дошли в новото видео на канала. Подготвил съм ви нещо интересно. Цялият ми преход на самия цикъл, който вече протича 5 месеца. От самото начало ще ви покажа тогавашната форма каква бях, когато започнах самия цикъл. Първия ден, точно в този ден стартирах цикъла. И си заснех едно видео, имах такава цел да си направя една поредица от снимки, да видя по-точно от видеа, за да видя как протича моя цикъл. Ще направя тук малко позинг, не се смейте, не ми се отдава много позинга, имам доста какво да се работи, но толкова мога, нямам никаква практика върху него. Знаете, просто минаваш, стягаш, правиш някакви неща, гледал съм някакви снимки, клипове, но определено позинг е доста труден и ако не мога да позираш, формата определено няма да бъде много добра. Има доста наши състезатели, които са много яки, обаче като не може да позират, това се получава. Но както и де, обещавате без да се смеете, защото има смешни сцени от самия позинг. Така че сега да започваме. Сега ще ви се появи самото видео от самото начало. Така, виждате, тук съм написал първи ден от началото на цикъла, 7 декември 2023 година. Не би казал, че съм в добра форма, но имайте предвид, че тук си ядя каквото искам и тук съм напълно в натурална форма, като съм приемал хранителни добавки, креатин, деа, даже не си спомням, даже почти ги бях изпрял от тях, иска да се изчистя така хубаво. Ядях си каквото ми е кеф на душата и тренирах доста по-малко от обикновеното, което исках да дам една почивка на организма. Това е 3 месеца от самото начало на цикъла и тук за първи ден от началото на хранителния режим, дето ви казах, че 3 месеца така и така съм на препарати и взимам хормон на растежа, поне да направя нещата както трябва. За 3 месеца, като тренирах от самото начало до сега една и съща програма. Тук отново си ядях каквото искам, нямах някакви ограничения, но определено от самото начало до сега формата ми е доста променена, понаедрял съм. Не съм гледал да качам много килограми, но се вижда, че мускулатурата е така доста по-обемна и по-изразена от самото начало. Има още мазнини, но тук вече почнах да виждам самия ефект от самия хормон. Тук виждате 25 ден от началото на хранителния режим, вече съм 25 дни на хранителен режим. Определено вече има някаква промяна и то доста голяма. Изхвърлил съм волната задържка определено. Покрай корема съм изчистил още повече. Мускулите ми са доста по-изразени. По спомен тук бях около 92 кг, като в самото начало на диетата бях около 94,5, 95, някъде там. Тук съм около 92-93 грубо, но определено тези 2 кг, които съм изсмъкнал, да кажем 2,5, има доста разлика. Особено в гърба се вижда доста добро изчистване, както краката и най-вече в талията. Хубавото, че при мен е, че когато вкарам хранителен режим, аз започвам да чистя най-вече в талията, което е окей. Тук е 45-ти ден на самия режим от самото начало. Виждате, покрай корема съм още доста поизчистил, има разлика. Имайте предвид, че вкъщи светлината не е много добра, защото съм направил видеа, които в залата там се вижда доста по-добре, но там съм в напълпано състояние. Тук съм сутрин станал от сън, то се личи, но формата е доста подобрена за още 20 дни. От самото начало
до момента дори аз не съм си променил нищо от хранителен режим като калории. Ям едно и също като калории и формата продължава да става все по-добра. Определено талията съм поизчистил още, гърдите така са поизчистили, вижда се някакво поизчистване. Горе-долу в позинга ме бива, гърба е доста подобрен и самите рамене, което е окей. Да, определено има доста добро поизчистване. И тук е 55 ден от самото начало на хранителния режим. Да, определено има още поизчистване, нещата се случват бавно, както казах, не съм променил самите калории, но да, определено съм доста повече поизчистил. Тук през се вижда, самия гръб е доста по-добре, талията. Да, определено има доста разлика. Дано и при вас така се вижда, аз гледам на голям екран. Да, определено. Тук малко опитвам се да практикувам тази поза, но доста е трудна. Получава ми се нещо. Имаше доста смешни пози, които съм махнал, но определено тук виждам в краката доста добър прогрес и в самия гръб. Като цяло съм доста доволен от изчистването ми. Гърба ми е доста по-чист и по-плътен, който това само много ме радва. Има само един проблем, където тук долу в кръста самите плоски най-трудно чиста. Но ще видим какво ще стане. Все пак тук съм на 55 дни, в момента съм вече 60+, в момента съм още по-добре, но не съм го заснел. Добре се получава тази поза. Тук е някаква бича поза. За сутрин след сън е окей, още не съм дори заредил с някакъв валихидрат, но определено аз лично се харесвам. Това е формата ми за момента. Когато кача някакво подобно видео в моя профил в Facebook, в Instagram, където съм в залата, започват хората да ме питат какво употребяваш, какво взимаш, какво си добавил, ще ми споделиш и какви препарати взимаш. Никой не ме пита как се храниш, как тренираш. Не знам защо всеки си мисли, че препаратите правят чудеса и препарата ще те направи такъв, какъвто всеки иска да бъде. Казал съм го много пъти, препарата спомага, за да се получат резултатите, които ти искаш, но те са навързани. Стероиди, храна, тренировка, сън, всичко това съвкупност може да направи чудеса. Аз лично съм много доволен и аз лично го правя за мен, не го правя за никой. Просто смятам, че това нещо, което аз го правя, не е лошо да се сподели, да се види и да се обясни за какво става на въпрос. Точно това, което казвам, че препаратите не правят чудеса. Виждате, всеки втори употребява стероиди и повечето не приличат на нищо, не ни дебели чичковци, защото не се хранят правилно. Мисля, че като се назоват и отиват да ядат дюнер или пилешка паржола с хлебче и мазната салата с мазния картоф, ще станат нещата, но това не е така. За да се получат такива резултати, трябва доста добре да се изчисти храната. Общо взето всичко трябва да е почти приготвено от самите вас и да се определи колко мазнини, колко валихидрати, колко бътъчини за дадения индивид са нужни, за да получи добри резултати. И нещата стават бавно, не стават бързо. Това, което също аз забелязвам, е, че процесът започва да се забавя, нещата почват да се случват по-бавно, има още резултат, но започва да се забавя и аз през тези
5 месеца почти кардио не съм вкарал и в момента предпочитам да вкарам кардиото, отколкото да намаля още храната. Кардиото ще ми спомогне да изгоря повече седмично калории, докато храната ще бъде съща и процесът ще продължи в положителна полза за мене. Така че това е, което исках да ви споделя. Дано е имало някаква полезна информация. Като за финал ще ви кажа само едно нещо. Правете го така, че да ви харесва на вас. Така че това е от мене. Това исках да ви споделя. Моментната ми форма, цялият ми прогрес през цялото време на самия цикъл. Очаквам още по-добри резултати, но само времето ще покаже. Сега идват празници, идва Великден и на мен също ми предстои една екскурзия, която една седмица няма да мога да тренирам и да се храня както трябва. Но може би това ще ми пък окаже и добро влияние на самия организъм, като през това време няма употребявам и стероиди. Искам малко така да дам една почивка на организма, като един вид детокс. Да си почина, да се възстановя, една хубава почивка и след това се прибирам и започвам пак сериозни тренировки. Така че весели празници ви желая и това от мен. Чао!